Здравейте, хора! Съжалявам, че доста време не съм правил влог и че съм по пижама. Но както и да е, преди 2 часа станах, гледах влогове и реших и аз да направя един. Исках само да ви кажа, че вече няма да ги обработвам. И май това в началото взех прекалено на сериозно, няма да ги обработвам. Все пак, това ми отнема време. Компютър ми забива и се изнервям. И така, не искам да правя повече влогове. Сега, понеже съм по пижама, ще се преоблеча. Понеже съм на гости за няколко дни от други хора, ще видим какви дрежки съм си донесла. През това време ще ви ги покажа какво следващите стават. Като гледате Disney, така, какво съм си донесла, чакайте, така, някаква жълта блузка, още една жълта блузка, признавам, много ми отива жълта. Любимите ми къси панталонки и върха са яки са, бяха сладна. И тая блузка е хубава. Има и дантелен гръб. Да, тя ще. И тук има и останика си панталонки. Това са за 20 дни дрехи. Значи има огромно гръб. Това е личката на AG. Така, сега гледате Disney Channel на огромния ми телевизор. Докато се обликам. И после ще ви покажа нещо много, което си взех. Сетих се за чанчичката, трябваше ми за нещо и пак да си отключа лаптопа. Тук съм и съм рошава, но няма значение. Нали, не е чак толкова зле, сутринта не съм се ресла, но после ще се срежа ми завивките, които тях не съм оправила. Пак се виждат, но както и да е. Така, сега ще ви покажа купих. Ето този супер як лак. Цвета му е просто уникален. Аз обожавам зелено. И който страшно много се отива с новата ми блузка от H&M.
понеже тя... Ау! Момент да я оправя. Бла-бла-бла, да я обърна. Сега да вкарам и потника вътре, защото те са пришити. С потника трябва да го вкарам вътре. Както и да е. Не мога да се оправя с тази поза, честно. Някаква много... Винаги заплетена. Така. Ето, горе-долу изглежда така. Много готиното и се изглежда тъпо. И цветът според мен си отива много сладко изглежда. И този жулюлак, който ми е от морето, днес трябва да го сменя. Какво друго мога да ви покажа? Новите ми очица, обожавам. И новият протектор на телефона ми е зелен, обожавам го и него. Както ви казах, голям фен съм на зеленото. И това е... Новото ми списание Браво. Днес не знам за какво ще говорим. Може и за нищо да не говорим. Реших да ви направя на клипче така просто, защото на мен ми е малко скучно и се надявам този път някой, поне някой, да го изгледа. Но все пак започвам от нулата и така, сега ще ви покажа тези билетчета и ви препоръчвам да си вземете, спечелих цяло левче мале. Значи, те са на Националната лотария и са новите, не предишните, там нищо не са печели почти. Значи, изтървете тези тук, това са печелившите ви числа. Отдолу има едни детелинки, тя ги изтривате, ако има същото число, пише колко лева сте спечелили отдолу. Ако едно от тези числа се повтаря с тези отгоре, печелите някаква сума. Аз спечелих 3 лева, понеже билета струва 2 и излиза, че съм спечелила. Извинете, помислих, че някой е дошъл. Оле, клипчето вече става 8 минути. Аз ви занимавам само с това как се обличам, какво съм си взела и за новите билети на Националната лотария. Днес може би ще направя 2, 5, 8, 16, 18. Не ще направя повече клипчета. Освен това и така. Надявам се да има някой, който ги гледа. И искам за напред така влога ни да си развием. И между другото трябва да кажа на моята луда откачена шматка Дими. Тя ми качва някакви клипчета. И така, не се обиждай, ако го гледаш това, аз може да ти го парата да го качиш. Защото нещо не мога да влезна в канала ни, в профила ни, изобщо. Е така. Бях на море, супер си прекарах, в море по тази година и как ти казвам. Айде, чао, обичам ви, ако изобщо няма го гледа това. Мисля, че Мечо Б във Фейсбук го гледа. И така, довиждане и харесате страницата ни във Фейсбук. Аз е Ели Завъртулка Дими Тиренце Влог, като има хипер малко лайкс и така. И пак чао, защото това клипче вече става хипер дълго, хипер досадно, хипер скучно и бългу. Чао и това е.